Добър ден! Добър ден на всички! Сега ще пробвам да направя едно клипче, малко да вкарам в час с моите гълъби, например, защото тази година за първи път участвам и защото бил имам добри класации в моя клуб Полет Варна. Сега ще ви запозная с някои от моите птици, които се представиха, защото биват добре. По спомени ще говоря. Първата птица естествено, ми е тази годишната, която се представя най-добре в клуба. На клубно ниво ме е на трето място на Б клас, многогодишни гълъби. На национално ниво многогодишни мисля, че е 7 или 8 гълъб. Пръстена е 09766 2013 година. Син пръстен. Това е гълъба. Много стабилна птица по принцип. Значи, за тези, които ги интересуват малко показатели, показвам. Много добра птица, почти винаги е в топ. Първите птици на Варна. На Башкане 6 гълъба мисля, че на 400 и колко километра беше. На Жимболия се прибра много стабилно състезание, там маратонски гълъби и стабилни гълъби общо взето. Това е гълъба. Една любима моя птица, която в клуба на Б клас многогодишни. Всъщност тази птица предната е едногодишна мисля, че тази е многогодишни пак за Б клас. Изкарване от Вандермерве. Този гълъб. Много стабилна птица е, като цяло. От Жимболия се прибра, но много закъсня, понеже имаше проблем с кръка, явно се ударва по време на полета. Сменят гълъбите ми пера в момента, така че не мога да ви покажа като цяло. Ето гълъба. Много стабилно. Тези гълъби летях и в торнадо тренировки и в полет нямам загуба. 4 гълъбчета изкарах, 4 са тук. Напред правят 20-то място, 15-то място, за първа година много добре. В професионалистите нямам загуба нито от Жимболия от тези гълъби, нито от никъде, откъдето да съм ги пускал 4 от 4 винаги. Така. Това е въпросният гълъб, който е от Вандермерве. Съм го вземал от Калимат, съм го купувал. Ето го гълъба. Дала съм го на много други гълъбари в Варна. И каквото изкарат от тук са доволни. Прибират се. Гълъбите нямат загуби, влизат в предни чела. Макар че някой не ми казва това. Но това е обща болка за България все още. Да не ти казват какви постижения имат гълъбиците. От този гълъб. Ето го. Холандски гълъб е. Не знам дали ще се види пръстена. Това е Вандермерве. От този гълъб, каквото изкарам, нямам загуби. С каквато и женска да направим. И сега и напред. Като пръстен, какво да кажа, 28 мисля, че беше многогодишен този предния гълъб, който го показах, той е негов син. Мога да ви покажа тук, да. Значи, това е гълъба, който на последното дарабани 4 мисля, че беше, че не ги знам колко дарабаните. На клуба е 6. Видя с първите гълъби. Много стабилна птица, много корана. Ето. Пак е линия, пак е вадена от Вандермерве. От този гълъб, който ви го показах преди малко. Само че с други женски. Клуб Полет Варна. Пръстена му е на този гълъб. 2857 година. Последното състезание закрихме с позиция номер 6. Така. Ето още една гълъбица, която на дарабане направи 19-то място. Мисля, че направи последното дарабане.
Тя е отново дъщеря на този гълъб холандски, който го показах в Андемервето. Много стабилен гълъб е като цяло. Скоро мисля да се разделям с него, мисля да го пусна, защото мисля да го пускам, но да се продава по принцип като цяло. Има двама тук желаещи, ще видим. Общо взето. Може в последния момент да отменя продажбата му по принцип, нали, като цяло. Да се откаже, ще видим. Но по принцип съм много доволен от самия гълъб и с когато женската го дара, винаги летят гълъбите, няма загуба. Влизат 19-то място, 6-то, винаги са напред. Друго какво да ви покажа, ще ви покажа подаръци малко. От добри гълъбари във Варна. Какво добри тренираме е гръка Евелин Щеранов. Гръка. Това е гълъб от Шумахер, от сина на Шумахера. Много стабилна птица е тя. Хубава е по класации, прибира се напреда, но не е доразвита. Другата година ще мачкат, ако рече, нали, естествено да ги пусне. Общо взето, ето ги. Ето ги. Ето и крила, за тези, които нали гледат някакви показатели. Това е единият подарък. Сега ще ви покажа от Шумахера от алканата му. Ето го. Ето го от алканата му. Не да се руши, много са зелени по принцип в момента, както всеки знае. Ето го изгледа. Стабилни гледа. Другите глеби, които имат тези класации, са навънка. Какво да ви покажа? В клуба започнах с два млади гълъба. С два млади гълъба започнах в клуба. Това е един от тях. Две сестри излязаха от Лепилото пак от въпросния гълъб. Негова дъщеря и от на Дарабани 6. Това е баща на този гълъб. Едното гълъбче падна, тръгна с две гълъбчета в клуб Полет Варна, 17381 и 17382. Така и завърших. Даже накрая се наложи специално заради този гълъб, понеже не знам уменията, се наложи да дам 10 лева специално заради един гълъб, за да ги видя как летят, все пак това е хоби. И вътре са на класациите. Друго какво да ви покажа, ето ги. Общо взето стабилен гълъб. Другата година ще избухна с 8 перипалта. Друго какво да ви покажа. Да. Да покажа. Тази гълъбица е в матката от на Дидо Йорданов от Каспичан. Ми е дал за C клас. И там съм ги завъртял с горбатовчи. Общо взето Дидо Йорданов, два пъти аз в гълъб за C клас. Не майката. Купуване се за много пари, няма значение. Нали това? Ето това е гълъбицата, който съм ударал с холандския гълъб. Вандемервето. Доволен съм, няма загуби. Общо взето. Гълъба на 10-то място, което е на Пастърмаджиев, 2011 година беше, дали ще бъде изложен, не знам, няма спомена. Е ваден от Вандемервето, холандския гълъб, който е тук пред мен. Общо взето. По принцип го изтървах този гълъб и отишъл при тях, те са го хванали. Човека излезе човечен и ми го върнаха. С помощта на други гълъбари. Което така трябва да се направи в България, за да бъде всичко нормално, честно, като в другите държави. И оттам този гълъб е изкаран и стана 10 на дербито на Калиманци. На Пастърмаджиев и Вичев. Там нататък изкарах пак с друга женска, стигна на 28 място на хотспота. Пак оттам и вече на дербито го нямаше. Едва тази година се прибра от него гълъба,
там, което е гълъбчето 17400, но ще си го откупувам, ще си го взема, защото знам откъде е вален гълъба. И това е общо взето като цяло. Дано да се е получил хубав клип. Не знам ли какво се е получил, защото понеже съм го оставил, сам се снимах. Довиждане до скоро. Все пак ако някой реши нещо, няма да го върна, ако иска някакви гълъбчета, ще се разберем за някаква... Не по 150-200 гълъби, се разберем нещо. Можете да ми намерите телефона. Довиждане.